Тази мултиплеер игра те кара да копаеш като гоблин и след това да превърнеш мината си в увеселително влакче. Ти и още трима твои приятели може да играете като гоблини в нея и да копаете за съмнителна фирма. Задачата е проста. Копаете надолу, събирате ценни ресурси и се опитвате да ги върнете обратно на повърхността. Но тук не просто удряш камъни. Имаш лазерен дрил, с който разбиваш цели подземни зони. А после започва истинската част. Трябва да строите релси, да свързвате тунели и да направите система, която изкарва плячката ви обратно горе. Само че под земята изобщо не е спокойно. Ако лампите изгаснат, героите ти започва да губиш живот от страх в тъмното. И докато копаете по-надълбоко се появяват чудовища, по-добри ресурси и редки огромни късове руда. А ако умреш, компанията просто изпраща следващият гоблин. Играта се казва Goblin Company. А аз съм Димитър и ти показвам игри, които си струва да цъкаш. Ако искаш да цъкаш най-яките, последвай ме.